Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли при Баба. Отдавна не съм играл хорор игри, но тази ми се стори интересна и е сходна на играта Грани, която е за телефон. Затова реших да я сваля и да поиграем. Опала! Ето че започваме. Уоу! Something's wrong. I have to go look for her. She's at grandma's. Имаме кратък туториал, който обаче не ни трябва. Пишеше, че ще има доста джъмскерове, така че трябва да бъда готов. Олеле! Колко е гадно усещането да не знаеш какво правиш и да очакваш от някъде да ти изскочи изродска баба, която ще те изяде. Тук е заключено. Освен това играта е за VR и може да си играе с него, обаче в момента VR-а не е в мен и няма как да го използвам. Опа, и тук е заключено, което значи само едно. Трябва да продължа по този тъмен коридор. Добре. Преди това обаче искам да видя... О, тук имаме писмо! Скъпо дневниче, чувствам се като в капан в тази къща. Не мога да напусна от тук, колкото и да се опитвам. Демоните, които виждах понякога преди да заспя, са се превърнали в сенки. Мога да чуя шепотите им. Те говорят през стените и под леглото ми. Отдолу, Лили. Така... Доста страшна бележка прочетох. И това не е никак хубаво. Предполагам и това е Лили. Тук не изглежда толкова стара. Олеле. Ето ги чувам гласове. Олеле. Гадна картина. Та това го помислих за демон, който ми се плези. Отново същата картина. Стигнахме до кухнята. Тук някой с нож може би... Това е убие! Кой е? Ехо! Боже, вече се паникьосах! А, тук имаме кръв! Или какво е това черно петно, не знам. А да му се не види, бе. Колко е било ужасяващо да играеш страшни игри. Така, тук не мога да интерактна абсолютно нищо, но... Тези петна ме плашат. Охо! Имаме още една бележка, която е забита с нож. Скъпо дневниче, баба ми напута червено месо в гърлото. Тя каза, че трябва да остана жив преди точният момент. Защо това тя го прави на мен? Какъв момент? Садистичните начини на баба стават по-зле. Тя се усмихва и ми казва: Яш! Не искаш това хубаво месо да отида на кино? Това беше от тази бележка. Доста странна ми се стори тя. Аз дойдох отляво, което значи, че трябва да се запътя надясно и да продължим. Олеле, часовник, който отново не мога да го интерактна. Картина и трета бележка. Скъпо дневниче, баба е мъртва. Не съм сигурен какво се случи. Тя беше в своята стая, държейки въже. Вратът ти прещрака, когато тя ритна стола. Вътре в мен усетих, че нещо беше на границата да се случи. Тогава някой ми каза, че смъртта идва. Гласовете в главата ми нямаше да се махнат. Те шепнеха името на Мария. Аз трябваше да довърша каквото баба беше започнала. Лили. Явно това не е бабата, а Лили е някой друг. Олеле мале. Ау. Тази врата е отново заключена. Holy moly. Ами добре. О-оу. Тази странна музика ме ужасява. Това е твоя тат! Кой го написа? Някой го написа с кръв. Олеле! Това може би наистина ще бъде моя тат. Мога ли да спринтирам? Ми... Горе-долу... Може да се каже, че... Тичам лекичко.
Така, върнах се тук. И вратата е отворена. Освен това имаме касетофон, на който пише Лили. Оу, не. Спри! Спри, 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 спри! О, не! What the fuck? Тая шиба на врата! Какво ми трябваше да играя тази игра, бе? Защо искате хорор игри? Това ли ви харесва? Да се изпотия? Тък му се бях изкъпал. Сега пак трябва да се къпя. О, да му се не види. Така. Сега пък надписът го няма. Олеле мале. Бележката си е същата. Така. Предполагам сега ще бъде отворена онази там врата, дето преди беше заключена. Ха, нека проверя. Напрегнах се. Отново е заключена. Добре, пак се връщам. И аз вече усещам, че е на път да се премине някаква граница. Какво прави това вече тук? То сняг преди таблици. Не мърдам! Не искам да играя! Какво е това? Нищо не виждам. Оле-ле! Коридорче! Ама аз не обичам тъмните коридори. Тока ли не си плащала, бе, бабо? Защо е толкова тъмно? Брей, ама то нищо не се вижда, бе. Аз ще продължа напред. Какво е това място? Моля да потичкам малко? Мога. Още един коридор. Чух нещо! Идвам! Тази баба ме плаши! О, не! Къде съм? Още една бележчица! Ужас! Мария! Знам, че някой ден ще прочетеш тези страници от дневникът ми. Затова ги разпръснах из цялата къща, така че ти да запомниш. Да запомниш причината, поради която ме остави да изгния. Моята ненавист към теб прерасна през годините. Аз никога няма да те забравя. Лили. Значи аз съм Мария. А, нещо зад мен има! Боже! Отвори се врато! Помощ! Ще ме изядат! Не иска да се отвори. Боже мой! Исус да ми е на помощ! Бабо! Като си изгнила, защо ме преследваш тогава? А да ти се не види. Дъртите хора винаги са били страшни. Ноп. Трябва да се върна. Сериозно! Теди! Не можеш ли да пораснеш в педобери тук да ме спасиш, а? Нещо скърца много жестоко. И не знам какво беше то. Ще хвана пътя назад. Оле-ле. Тук преди нямаше врата. Това беше дълъг коридор. Какво е това, бе? Кръв ли, бе? Не ми дава да отворя. What? Защо дори не ми дава да го интеракна? А, да му се не види. О, не! Тази врата се отвори! Влизам тук. Това е стая.
С доста мръсен матрак. Явно е на години. Нека свет на тази лампа не ми дава. Окей. Къде е бележката? Трябва да има бележка. Сега ще стане нещо с това огледало, сигурен съм. Олеле. Оу! Книга, която отново не ми дава да направя нищо. А всъщност, ето, стана. Скъпо дневниче. Беше трудно да пазя истината от Мария. Но каква е истината? Наистина ли баба е чудовище? Аз ядох бавно, независимо каквото тя ми даваше. Не мога да мисля направо. Жива ли съм? Мария още ли е тук? Понякога ми иде да крещя, но не мога. Баба има нещо, което ме задържа. И аз не мога да напусна. Независимо колко се опитвам. То се усеща, все едно сърцето ми се изтисква. Лили. Значи, от това, което разбирам, бабата е изтезавала Лили. А в момента аз... Аз получавам пристъпи на ужас. We are coming. И освен да изгася играта и няма да дойдат. Опа! Шефе! Кой спря тока, бе? Боже мой! Ехо! Кой е тук? Моля ви се, не идвайте, няма нужда. Натам. Добре. Сега пак в тази тая да вляза. Кой пусна това? Какво беше? Оле-ле, мале. Вече мога да отварям шкафове. Или поне само този.